Здравейте! Днес ще се опитаме да избягаме от традиционните теми, които засягаме, които са изцяло политически, с нещо, което според мен е доста по-интересно. Ще говорим за космонавтика. Поканил съм доцент Владимир Сербезов да ни разкаже за това как се развива в момента космическата надпревара и на къде вървим. Преди да започнем, искам да ви приканя да се абонирате, за да може да получавате веднага нашите филми. Здравейте, доцент Сербезов. Здравейте. Нека да започнем с това. Аз като кажа космонавтика и всички си представят нещо, но мисля, че тук можем да влезем с един малко по-научен и теоретичен подход, за да осъзнаят хората каква е разликата в технологиите, които се използват. Да. От тази гледна точка, какво е космонавтика? Да, всъщност, ако се каже космонавтика, от една страна може да се разбере само пилотируемата космонавтика, която в исторически е най-атрактивната. Някой да забие байряк тук или там или просто да го развее, показвайки се от люка. Но всъщност това са много, много сфери на дейност, които доста често са в противоположните краища на науката. Тоест, ако трябва да систематизираме, можем да почнем на първо място, естествено, как да се излети от Земята комплексите за изстрелване. Едно нещо, където наистина продължава да има неуспешни ракетни пускове, продължава да има компании прекратили дейност заради неуспехи, които са постигнали. И там наистина може да се говори за надпревара. Следващото, общо казано, е близкия космос, включващ от ниските орбити на Земята до геостационарна орбита, където нещата могат да се разделят на телекомуникации, на дистанционно наблюдение на Земята и на пилотируема космонавтика, като първите две области са с подчертално двойно предназначение. Тоест могат и военно да бъдат използвани? Тоест, да. Нали, тоест, само системата Starlink достатъчно красноречиво илюстрира какво означава двойно предназначение. Една система, първоначално рекламирана като такава, която ще свърже света и ще може и бедните в Африка да имат достъп до интернет и така нататък, в момента работи за украинската армия. Работи, да. Нали, в това число китайците, естествено, вероятно ще вече са почнали да правят, да разработват аналог на тази система. С спътниците за наблюдение в най-различни честоти на електромагнитните вълни, т.е. от инфрачервени, даже от радиовълни, нека да кажем, до края на видимия диапазон. Всичко това е пак нещо, което може да дава много полезна стопанска информация, информация за справяне с бедствия и аварии и естествено военна информация, където също има определено надпревара, където водещи примерно са Съединените американски щати, но китайците полагат сериозни усилия да ги доста настигнат. Сериозни и вероятно и доста ефективни усилия да ги настигнат. И другата сфера, последната, която е може би най-интересна за мен. Еми, там това, което може да се каже, че примерно Международната космическа станция кара по инерция, нали, все още продължава да има достатъчно сътрудничество между основните сили там, Съединените американски щати, Русия, но постепенно нещата отиват към приключване, така да се каже. Китайците този опит, който го има, го наваксват с доста
големи темпове, т.е. те завършиха тяхната орбитална станция. Нали, в момента тя, примерно, ако сравняваме, китайската космическа станция в момента, Небесния палат, в момента е с обитаем обем горе-долу колкото станцията Мир. Докато Международната космическа станция е три пъти по-голяма като обитаем обем. Нямам представа защо, може би защото е празна, но в последните снимки и видеоклипове, които наблюдавах, китайската станция ми се стори изключително голяма и широка. Ами, не, тук няма нищо такова космическо неизвестно, просто човек, когато влезне в нова къща, всичко му е широко и когато е някаква стара къща, всичко е максимално затупано с мебели и такива. Нали, за Международната космическа станция става дума за някакви експерименти, оборудване и такива неща. Но общо взето това е случая. Не, не е фъншуй китайците да са си го подредили по друг начин. Най-вероятно има и фъншуй при китайците, но това не е... Да. Нали, в тая наука не съм достатъчно следващ, за да кажа. Така. И друго, което за тая станция може да се каже, всъщност те вече планират и някакво разширение да се прави. И оттам насетне, може би, американците един вид си поемат дъх и се съсредоточават преди да пробват наистина да реализират нова лунна програма. Нали, т.е. мисията Артемис беше успешна до тук. Вече има за лунните мисии, примерно, договорено да участват канадски астронавти. Нали, т.е. там нещата вървят. И естествено, в момента водещ си е Илон Мъск в Америка, от гледна точка на де-факто всички тези сегменти за близкия космос, които си говорихме. Ги държи неговата компания. Плюс изстрелването на космически апарати, т.е. SpaceX с това, че направиха възвръщаема първа степен на ракетите Falcon, наистина успяха да свалят много силно цената спрямо тези класическите американски носители. Включително и сравнително с руските носители. Ако погледнем точно в тази сфера, развитието на руските ракети в момента продължава ли? Защото ние знаем, че те дълго време в началото на новото хилядолетие, преди 10 години, бяха единствената страна почти, която успешно и непрекъснато изстрелваше ракети. Сега продължават ли да работят в тази посока? Защото имаше, поне аз срещах доста сведения за това, че имат сериозни проблеми при последните опити за изстрелване. Да, казвайки от преди 10 години, наистина трябва малко по-исторически да се подходи. Всъщност Русия имаше цялата тая тежест на съветското наследство, което включва много силни предприятия, само че оставени без необходимото финансиране. Много голям спектър от ракети-носители и в един момент се стигна до наличието на много проекти, които до голяма степен се препокриват и които са всичките недофинансирани. Така че при Русия всъщност проблема е една преструктуризация на този отрасъл. И може да се каже, че предишният ръководител на Руската космическа агенция, Рогозин, до голяма степен успя да се справи с някакви такива пожарни дейности по удържане на ситуацията. Всъщност
той беше освободен малко след началото на украинските събития, но нали, на него място дойде всъщност човек, който е там от по министерска линия, т.е. пак с по-скоро менеджерски профил. Така или иначе за Рогозин се смята, че даже ако се погледне статистиката, броя на авариите в началото на управлението му е много по-голям в сравнение с тези ситуации в края на управлението му. Де факто той успя да стабилизира нещата и в момента трябва наистина да се вече руснаците, ако успеят, да се организират. Нали, те имат проблеми, продължават да имат проблеми с космодрума Възточни, с строителство и такива неща, но лека по лека ще се справят. Трябва наистина да това, което космическите блогери руски казват, трябва да се избере наистина няколко, да не са толкова много, едно-две семейства ракети-носители, да си имат за всеки клас леки, средни, тежки ракети, нещо, което да развиват, което все още не се е случило. Всъщност в момента руснаците действат на девиза «Всьо для фронта, всьо для победы», така че по-скоро се опитват примерно да повишат броя на космически апарати, свързани с, както казахме, телекомуникации и наблюдение, които са те наречените спътници, както им казват. Военно, да, спътници за наблюдение и свръзка с цел да си осигурят точно военния сегмент. И разбира се, руснаците имат много такива идейни проекти, които частично се реализират. Има реални изследвания по тях, вече има и реални образци, но които в момента са малко на по-второ място. Отново, повечето руски космически блогери казват, че ще е добре, ако тяхното ръководство осъзнае, че тези неща не трябва да бъдат оставени напълно на заден план и трябва да бъдат развивани, тъй като в по-дългосрочен план точно това съревнование стратегическото, примерно сега американците са си поставили цел Луната, но се базират на горе-долу на същите технологии с повече електроника, на които са се базирали 69-та година. Докато интересното при руснаците е, че имат няколко проекта. Примерно новата космическа станция, която планират да направят след като се оттеглят от Международната космическа станция, е вече станция летяща на полярна орбита. Т.е. за разлика, ако това е Земята и горе-долу повечето спътници я обикалят без да минават над полюсите, като Международната космическа станция не излиза и от радиационните пояси на Земята. Тая станция, щом е полярна, е очевидно, че значи те, нали, всеки е виждал магнит с такива силови линии около него, каквото е и Земята. И тая нова станция би летяла по начин, по който ще навлиза в зона с, в зони с доста по-силна радиация, което означава, че по този начин руснаците биха могли да отработят технологии за защита от радиация, които да се използват при космически полети, пилотируеми космически полети извън пределите на земна орбита. В далечния космос. В далечния космос, да. Тоест и по-далече от Луната. В случая Марс, да кажем, мисии до астероиди и такива неща. Но другото важно нещо, една програма, която е има от доста години, но в момента са достигнати някои ключови резултати. Така наречения
ядрен космически буксир, което означава атомен реактор на орбита. Въобще не е толкова да се направи. Ако някой види картинките, ще види, че това е свързано с едни големи панели. Първо, радиационната защита естествено е сложно. Да кажем, те ще го отдалечат от обитаема част, ако има такава. И там ще го екранират. Но другото, което е, че една такава система, нали, всяка такава топлинна машина, ядрен реактор, която чрез някаква турбина после превръща топлината от ядрената реакция в полезна работа, има някъде около 25% коефициент на полезно действие. Останалите 75% топлина някак си трябва да бъдат излъчени, което на Земята, примерно, за това се правят край големи реки обикновено, да, атомни да централи, за да се охлаждат. Докато в случая има една много сложна система, работеща с течен натрий, който трябва да на много голяма площ да излъчва тая топлина, която не може да се използва. Да, неизползваемата топлина. Така или иначе, един такъв ядрен реактор първо може да има такъв буксир, т.е. космически апарат, който има много повече енергия от това, което може да се вземе от слънчеви батерии. Това нещо трябва да се комбинира с още една ключова технология, това е с плазмените двигатели, т.е. такива, които не използват химическата енергия на горенето, за да произведат насочена реактивна струя и съответно да отласнат летателния апарат, които използват магнитно поле, за да ускорят иони до скорости, които са много по-големи от те, които, до които се ускорява продуктите на химическото изгаряне. Тая гледна ще бъдат точка, много по-мощни тези двигатели. Ами, не като мощност, не, но като така наречения импулс, т.е. от единица работно вещество, гориво, което се използва, в случая някакъв инертен газ, който при много високи температури се ионизира и съответно се изстрелва с много висока скорост, нали, който иска може да погледне уравнението на Циолковски по въпроса. Това дава възможност всъщност при далечни космически полети да се летателния апарат да се ускори до много по-големи скорости с много по-малко необходима маса на това работно вещество, което ще се ускорява. И естествено, ако става дума за земна орбита, това дава възможности той космически буксир постоянно да сменя орбити, без да има нужда от дозареждане. Другото, което е, че при наличие на такъв ядрен реактор, примерно ако се скачи с тая обитаема станция и дава енергия, това означава, че експериментите, които могат да се правят на борда, вече спокойно могат да се правят експерименти с де-факто с металургия, с работа с разтапяне на материали, създаване на нови материали, нещо, за което включително Международната космическа станция с площ на панелите, няколко космически игрища, всъщност тока, които правят тея соларни панели, е достатъчен най-вече за осигуряване на дейността на станцията и системи за жизнеосигуряване, компютрия и такива неща. Но не могат да захранят нищо по-сериозно като експерименти. Докато ако руснаците успеят да направят тези космически ядрени реактори, това всъщност би дало едни коренно различни възможности за нещата, които ще могат да се правят на орбита.
Нека да се обърнем към другите страни, които в момента се занимават с точно такъв тип изследвания. Говорихме в предварителния разговор за това, че за съжаление явно Европа някъде назад остава в цялото това съревнование. Значи, по принцип, може би, нали, всъщност не само за историците, но и за по хора свързани с технологиите в науката и образованието. Това е малко болна тема. Но от моя гледна точка в момента Европа малко буксува и страда от липса на идеи. Нали, там има и други моменти, които са свързани с тези геополитически сътресения, че примерно програма като ExoMars, която беше за изследване на Марс съвместно с Русия, в момента е прекратена и се разбират как всеки да върне на другия това оборудване, което му го е пратил, за да се подготвят нещата. Друго, което е, да, естествено, те проекти за изстрелване на ракети Съюз от космическия център в Гвиана бяха прекратени. И, за съжаление, моето усещане е, че Европа страда от твърде много бюрокрация в тая област и липса на визия на къде да се насочват средствата. Пак един такъв преглед бърз на Space.com, който направих сега. От гледна точка на новини, свързани с Европейската космическа агенция, всъщност най-новото беше, което беше интересно, разбира се, но беше за един експеримент за по-бързо сваляне на спътници от орбита, след като са прекратили дейността си с цел намаляване на космическия буклук, с разтваряне на едно платно, такова от свръхтънка материя, нали, което в тея твърде редки слоеве на Земята, някъде на 200 км, примерно някъде там, все пак има такива частици, които ще оказват съпротивление и съответно този спътник по-бързо ще слезне от орбита и по този начин ще я изчисти. Но всъщност това беше експеримент, който е проведен с така наречените CubeSat, т.е. едно и такова купче. И като експеримент наистина е интересно нещо, но примерно в сравнение с това, че китайците планират 25-та година да провеждат мисия с цел откланяне на астероид от орбитата му, с цел защита на Земята от сблъсък с астероид. Да. Просто мащабите са коренно различни. Ако и други страни излизат в момента напред в този новинарски... Така, интересно е, че всъщност ние тук си гледаме нещата от гледна точка съперничество изток-запад, но така наречения глобален юг, може би условно казано, въобще не е... Нали, все повече тези страни се чувстват по-силни, освен че икономически се чувстват по-силни, имат нужда и от такъв престиж. И примерно, напоследък, Обединените арабски емирства, нали, кое ще кажем някакви араби и такова, но те явно, имайки този модел с създаването на тяхните авиокомпании, Emirates, Etihad, нали, в залива също така да кажем Qatar Airways, които, нали, те не са на емирствата, но са съседи. Да. Така или иначе, модел, при който де-факто си купуват ноу-хауто, технологиите някъде ги един вид наемат, използват, нали, договарят, но така или иначе Обединените арабски емирства имат в момента спътник на марсианска орбита, който
от научна гледна точка не е просто някакво копиране, да кажем, на Mars Reconnaissance Orbiter на NASA. Mm-hmm. Така му е избрана орбитата, силно елиптична орбита, при която се доближава доста близо до повърхността и може да направи детайлни фотографии, което освен това е ги прави триизмерни фотографии на повърхността, което от гледна точка на изследване на Марс има доста голяма ценност. Другото интересно за Обединените арабски емирства е, че в момента всъщност имат астронавт на Международната космическа станция с помощта на Dragon на SpaceX. Отишъл там. Участват съвместно с това, което е интересно, че съвместно с работят и с китайци и с японци. Mm-hmm. Това наистина е интересно. Успяват да работят и с едните и с другите. По изследване на Луната и пращане на луноход. Така че те имат много, явно имат много сериозна научна програма. Нещо, имат сериозна научна програма, като концепцията е, че в техните университети примерно привличат учени отвънка, но стратегията им постепенно да обучават свои хора и наистина да създават научен потенциал. Да, тоест това наистина е някаква инвестиция, която явно те си дават сметка, че тая въглеводородна ера по един или по друг начин приключва и те няма да могат да се състея свръхпечалби, които са били досега и пробват да инвестират в наука. Естествено, в Далечния изток и Южна Корея и Япония се опитват според възможностите си все пак да не изостават много от Китай. И докъде успешно, докъде не. Примерно японците сега работят върху следващото си поколение ракети-носители и южните корейци и те работят върху ракети-носители. И едните и другите пробват да пускат пак спътници, свързани с комуникации и наблюдение. Интересно е, че индийците, въпреки за тях, че за тях много не чуваме, но сега са обявили, че ще излизат на полето на космическия туризъм с апарат за многократна употреба, който да е билетите да са много по-евтини от американските. И искат да направят собствен пилотируем космически полет някъде с хоризонт 2030 година. Тоест, индийците, нали, те винаги се движат малко по-така, така да се каже, малко по-в митологичната сфера, но всъщност и те се движат и те продължават да работят по тези програми, свързани с изследване на Луната, на Марс. Ако погледнем тогава към далечния космос, Съединените щати докъде са стигнали в опитите си за Луната и за Марс? И те ли са най-напред спрямо всичките останали в тези изследвания? Значи на сегашния момент с развитието на програмата Артемис, макар че спрямо първоначалните планове тя се движи доста бавно, но очевидно, ако не се случат някакви твърде големи сътресения, тя ще постигне целите си. Въпросът е, че примерно за американската лунна програма от времето на Кенеди, много хора казват, че тя има предимно пропагандистки характер. И научните постижения далеч не са толкова много и в крайна сметка и руснаците с автоматични станции успяват да докарат образци от лунната повърхност.
Да, има естествено хора, които казват, че всичко това са глупости. Е достатъчно да се пращат безпилотни апарати за изследване на външните тела. В момента тая еуфория, която беше с Mars One, с пращане на експедиция само в едната посока, за сега е утихнала. Дано да утихнеш, това е доста страшна идея. Ами, сега не знам, от гледна точка на американците, които са известни с този свой авантюризъм, може би изглеждала не толкова, но наистина там има много неща, които ако се правят както трябва, може да се направят не с толкова помпа и толкова вдигане на шумотевица и доста по-смислено. Въпросът е, че това са особености на съвременната иновативна икономика, да, която предполага, че ще има някакъв краудфандинг и хората едва ли не ще кажат, ние искаме от това, горе-долу от магазин с лего, какво лего искаме да си поръчаме там и нещо е и такова. Но тук наистина сме на предела на човешкото познание и нещата не са толкова прости. И всъщност има още един много важен момент, свързан с космоса, който е свързан с космическите обсерватории. Нали, доколкото на Луната американците ще стигнат, може би ще направят бази, но всъщност една от идеите за правене на дълговременни бази на Луната е да кажем, че в зони на кратери, които са постоянно в сянка, могат да се направят много големи телескопи, които примерно да работят в инфрачервения диапазон. За тях е важно охлаждането на огледалата на телескопа. Колкото по-близко до абсолютната нула, толкова по-малък топлинен шум в сензорите и съответно по-ясни инфрачервени картини на Вселената. Та, слагайки тея телескопи в постоянна сянка, това би дало възможност да са с много голяма площ на огледалата, с много голяма прецизност и сравнително лесно да се охлаждат. Тъй, че от гледна точка на наблюдение това е много важно. Горе-долу същото и за видимия диапазон. Накрая, на база на това, което разказахте до сега, можем ли да кажем в този глобален сблъсък и тая развиваща се надпревара в космоса, кой излиза напред в момента? Както винаги, картината е много сложна. Това не е състезание с две колички, примерно, коя ще мине. Даже в състезание с автомобили е известно, че има дългосрочна тактика за цялото състезание, примерно как малко да изостанеш, но да спестиш гуми и гориво и после накрая да догониш и така нататък. Тук го има и това, но наистина е много сложно. В момента със сигурност може да се каже, че Америка е лидер и макар, че НАСА остана в някакси твърде тежка организация, но това, което най-вече Елън Мъск направи, продължава да Америка да стои като лидер. Тоест, тая в един момент американската космическа администрация беше достатъчно разумна да разбере, че в тези частни фирми може да се нов живот, така да се каже, да се даде. Примерно интересна е съпоставката Boeing, стара фирма, разработваща космическа капсула и SpaceX, разработваща Dragon. Boeing получи много по-голямо финансиране от НАСА за неговата капсула, но до момента имат може би един експериментален полет до Международната космическа станция, докато
Драган вече може да се каже, че е основно средство за доставяне на астронавти и товари и връщането им на Земята. Китайците много бързо наваксват по техния начин да копират чуждия опит, нали, което е характерно за тяхната цивилизация, което все пак не е едно към едно копиране, а има някакво тяхно преосмисляне. Така че във всички сфери, включително в сферата на частния космос, от някъде от 14-та година са взели такова решение и има няколко компании, няколко десетина, правещи са ракети за комерциални изстрелвания на спътници. Така че китайците наваксват с много силни темпове. Руснаците, както винаги, някак си изглеждат изоставащи, ретроградни, примитивни, но на концептуално ниво имат неща, които изпреварват всички останали. И от тая гледна точка, нали, и има те другите държави, които наистина искат и те и виждат това като някаква ценност. Включително Египет има изстрелян спътник чрез китайците. Казахме за лунните програми на ред държави, които ги развиват. Но всъщност, ако, нали, т.е. се вижда, че всеки има някаква сила, но по-отделно ще стигне до някъде и не е ясно какво след това. Така че наистина надеждата за космоса е в един момент човечеството да превъзмогне тези свои егоистични подбуди на отделни нации, отделни политически системи и наистина да се търси едно обединение, което да даде възможност да се използват предимствата на всички. От тая гледна точка Международната космическа станция е добър пример как след края на студената война ноу-хауто, което имаха от наследство от Съветския съюз, всъщност заедно с американския опит, заедно с европейския опит, заедно с японския опит, нали, всичко това успя да доведе до този проект, който за сега наистина продължава да е най-мащабния и с много важни резултати. Така че надяваме се, въпреки че всички предвиждат някакъв такъв свят от няколко зони. Да, но могат да сътрудничат зоните. Да сътрудничат по някакъв начин в тези области. Много благодаря за този разказ. Ние ще продължим да следим тези теми, свързани с авиацията и космонавтиката и въобще научните изследвания. Освен това, си мисля, че можем да направим още един разговор малко по-нататък, като този, който в началото, когато започнахме канала, бяхме направили с адвокат Тонев по различни теми. Така че ще се срещаме и за напред. Мерси. Надявам се това да е полезно за аудиторията и най-малкото да показва, че наистина нещата не се свеждат просто до някаква икономика, политика, геополитика, но човечеството има и някакви много по-важни задачи. Да, абсолютно. Гледайте ни. До скоро.